Здравейте! Вие гледате Извън шаблона с мен Георги Попов. Предстоят избори и затова сме избрали интересен гост. Студиото е доцент Стойчо Стойчев, човек, който е политолог, специалист по изборни системи, човек, който се занимава с социология също, с много широк профил, известен гост. Здравейте, доцент Стойчев. Ами, нека да започнем първо за ситуацията, която е в Европа и да стигнем до България, ако стигне времето. Да попитам за Европа. В каква ситуация се намира в момента Европа? Тя субект ли е на своите решения? Държавните глави на европейските страни, те субекти ли са на своите решения или всъщност им се поставят действията? Част от последните събития показват, че в редица държави може да се води независима политика дори от общия дневен ред на Европейския съюз. И не е само Унгария, Виктор Орбан пример за това, но държави като Испания, да кажем, взеха напоследък така решения, които бих казал, че са в разрез с общия тон на европейската външна политика. Трудно е да се... Решения, да. По въпроса с палестинския казус, разбира се. Признаването на палестинската държава. Неща, които изостриха международната обстановка. Чакаме да видим какви ще бъдат, разбира се, ефектите от това решение. Но при всички положения може да се каже, че в Европейския съюз, освен така редицата общи решения, по които съюза се движи, може да наблюдаваме и разнообразни позиции, дори противоположни позиции по някои въпроси, което по същество представлява така свойство на самата институционална рамка на Европейския съюз. Там решенията се взимат, особено ключовите решения се взимат с единодушие. Така че при такава система за взимане на решения, дори малките страни могат да блокират процес. И много по-трудно се взима, да кажем, някакъв остър завой от курс, отколкото да се поддържа самия курс. Установи се обаче преди 3 години, че голяма част от европейските от евродепутатите са стипендианти на един известен световен филантроп. Края на краищата, те не са ли подставени лица на някой отвънка от силните, някакъв консумол на глобализма, който взима решения в Европа не в полза на европейските граждани, които трябва да са дали суверени на Европа, а да взима решения в полза на външни сили в ущърб на европейците. Ами, това е както предимство, така и недостатък на демокрацията всъщност, че властта се взима през избори. И когато един човек се явява да спечели избори, много трудно ние можем да видим зад него финансирането, което той е получавал през годините, как са формирали, да кажем, политически позиции от отделните партии. И това позволява външни влияния не само през по линия на, да кажем, на корпоративни донори, но и на чужди държави. В последните години имаше разкрития за връзки на много евродепутати с Руската федерация, с Китай, по различни въпроси. Въобще, колкото повече се демократизира Европейския съюз и се дава тежест на Европейския парламент, толкова повече европейските депутати ще бъдат обект на такъв тип опити за влияние. Като това влияние не е задължително да върви по инструкция. И то е понякога просто въпрос на подразбиране. Или като знаеш кои са ти приятелите, знаеш тяхното поведение, какво е, ти горе-долу вървиш в тая канава. Така че във всяка една демократична държава може да има такива процеси. По същия начин Европейския съюз страда от същите демократични проблеми. Противодействието на това, разбира се, е повече информация и повече прозрачност, за да се знае за всеки един кандидат, кой стои, кой го е финансирал през годините, с какви законопроекти, ако е внасял, се е ангажирал, евентуално те през годините произвели са някакъв ефект, който е в полза на корпоративни интереси или пък в полза на други държави или така нататък. Така че това може да се проследи. Но, за съжаление, за обикновените хора е трудно да се прави, защото хората не се занимават професионално с политика. Нали? Те горе-долу се сещат за политика, когато дойдат изборите и когато започват кампаниите, се говори активно за това. Така че много трудно може да се направи това нещо, да работи на ниво на масовия възпроизводител. Ситуация имам чувството, че се издигат неподходящи
кандидат и политолог или филолог се издига за дигиталните технологии, за министър на отбраната, на европейски министър се издигат хора, които не са служили военна служба и са далече от военната наука и изкуство, които не знаят каква заплаха представлява една война. За зелената енергетика също хора, които не са от този бранш от енергийния, се издигат и взимат решения. Лозунгари. И мен това като европейски гражданин, човек, който иска да живее в една обединена, просперираща Европа, ме плаши. Както ме плаши и последното, извинявайте, за решение за миграцията. Испания се опъна, но тя всяка година дава на 1 милион граждани от Африка, не испанци, испанско гражданство. Вече ако има митинг или ако има избори, няма да печели друг, освен социалистите и тези, които всъщност са дошлите, защото те са най-активни. Така че аз не виждам, нали, Испания да се опънала на основния мейнфрейм на Европейския съюз. Сега, тук виждам два плана, два аспекта на въпроса. Може би ще тръгна от втория. Мигрантите, разбира се, са тема и са проблем. И той е по-скоро цивилизационен и исторически проблем за Европейския съюз. Защото в него членуват страни, които са бивши колониални империи, които имат по-специални отношения с бившите си колонии до ден днешен, тъй като независимостта на тия колонии идва относително късно, през 60-те години на миналия век. Mm-hmm. Така че по отношение на Африка, на Латинска Америка и на Азия, редица от тези държави, Франция, Португалия, Испания, Белгия, Холандия, да, имат специални отношения, либерален, по-либерален режим за предоставяне на достъп и на гражданство и така нататък. Отделно миграционната политика на Германия през годините на економически подем и формирането на масивно турско малцинство, да, което вече си е, нали, натурализирано. Работниците, гости, не гастарбайтери. Да, гастарбайтери, да, натурализирани там, така че това е единия план. Другия план са новите страни членки от Централна и Източна Европа, които не са били колониални империи и не се чувстват длъжни да плащат този данък, нали, да предоставят, както се казва, достъп до своята територия. Според вас трябва ли да има такъв данък? Вие сте политолог. Защото този данък, ако той продължава да се плаща, населението в Африка, говоря Централна, Северна Африка, така нараства, че колкото и да идват тук, там пак ще нараства степенно. Това също е така. Специално за Африка най-големия донор на чуждестранна помощ е Европейския съюз, именно с тази превантивна цел. Стратегията винаги е била да се дава помощ на африканските държави, за да може да се подобряват условията за живот там, за да бъдат те по-малък източник на миграция. Големият проблем е, че тази международна помощ обикновено бива открадната от местните диктатори. Първо бива открадната, второто нещо, което е тази международна помощ създава условия за още по-голямо размножаване, ако не се смени културата в тези страни. И аз смятам, че този процес, който се отприщи последните години след приключването на Съветската империя, Съветския блок, нали, е каминаване към едно утраляво общество, което е в Европа и Съединените щати, което е до изчезване на държавните граници и получаване на Европейски Съединени щати, мечтата на Троцки, нали, на Лейба Давидович Бронштайн. Не е ли така според вас? Нещата обикновено в политиката са циклични. Една лява вълна обикновено се заменя с някаква друга вълна. Дали ще бъде реакция на лявото или ще бъде нещо друго. Така че въпросът е колко дълго ние се намираме в тая вълна, дали става въпрос за дълга вълна или за по-къса вълна. Но винаги става въпрос за вълна. Сегашната тенденция за гласове за леви политици, говоря в най-общ смисъл, включително ултралибералните нови политици, които са извън традиционното схващане за ляво. Социалисти, комунисти и така нататък. Традиционното схващане за ляво, да. Добре. Извън тях тази вълна дойде вследствие на преди това на една патриотична вълна. Вълна, която беше довела на власт хора като Борис Джонсън в Великобритания, Орбан в Унгария, Доналд Тръмп в Съединените щати. Сега е възможно да наблюдаваме отново връщане към този тип по-националистическо говорене, по-сантимент към някакви националистически политики. И това е въпрос на вземане и даване. Той се променя качествения състав на страните и с придошлите хора, които са по-активни, имат повече деца. От друга страна, позициите, на която стоят глобалистите, това са позициите на
които печатат парите, които държат банките, на хората, които издържат медиите, които не могат да се издържат без да получават субсидии от вас. Не вярвам, че може вече демокрацията да бъде опора на човешкото, на желанието на хората. Всъщност от тук нататък вече и самата тя губи своя смисъл, защото хората, както казахте, не знаят за какво гласуват. Те се намират в виртуална реалност. Така че дясна вълна, смятам, че е невъзможна истинска дясна, както в България няма десни партии. Всичките са от държавна сигурност, на бивши златни комунистически родове. И колкото по-демократично си слагат пред името, толкова по-лява е като политика и като хора тази партия, въпреки че е олигархична, ляво олигархична. Ясно е, че международните мултинационални корпорации имат и интереси ясно дефинирани, и ресурса да ги преследват. И тези интереси са за глобален пазар, защото колкото по-глобален един пазар, колкото по-малко пречки пред движението на стоки, капитали, услуги, толкова по-ефективен става този пазар, по-ефективна конкуренция, съответно техните печалби растат. Това са глобалистите. Ултраглобалистите са за глобален свят. Техните печалби растат от мащаба. Така че ако светът е един общ пазар, това би било перфектно за големите мултинационални корпорации, защото те няма да имат никакви транзакционни разходи по своите операции. Аз смятам, че вече те не им трябва това нещо. Те печатат парите, те диктуват, те правят войните. Те не можеха да правят войните преди Първата световна война. В момента аз смятам, че личното ми мнение, че те се борят за световно господство, за нов обществен ред, за една прослойка, която да управлява огромното човешко население на планетата по някакъв начин. Представям си го като Междузвездни войни и империята, този модел, който предстои. Не си го представям, че искат да ни продават повече стоките и без това не ги продават. Действително, преломният момент наистина е Първата световна война. Нали? Много хора просто се връщат назад до Втората световна война и казват, че като мащаб, нали, истинска световна война. Но всъщност нещата тръгват Първата световна война, когато цивилизационно се променя модел на развитие на света. Сега, твърде къс е периодът, 110-15 години от тогава само са минали, за да може да кажем, че се е формирал, ние постоянно го виждаме как този свят се променя. От конфронтация, реваншизъм преди това, конфронтация двублокова, след това многополюсен свят, сега изместване на фокуса някъде другаде. Не знам дали той се стабилизирал около някаква форма, в която би могъл да се развива по този начин, да кажем, стабилно следващите 100-200-300 години. Защото 100 години на фона на световното цивилизационно развитие са твърде кратък период, за да може един глобален ред да озрее. И ние виждаме постоянно, тъкмо почва нещо да се стабилизира, да има някаква структура и хоп, нещо се случва, което го обръща корено. Примерно пада Съветския съюз, се разпада, целият блок. Съветския съюз самия разпад. Той си беше планиран, според мен, този разбрат, този разпад, те е човека, който прокара Андропов. Андропов се договори с глобалистите. Разбра се, че Съветския съюз на Сталин не е модела на социализъм, който иска да наложат световните сили, и преминаха към новия социализъм, към който ние отиваме в момента. Защото все повече и повече си налагат такива правила. Европейския съюз говори даже за цензура на източниците. Значи те някой ще ми ги проверя. Източниците аз не мога да си ги проверя. Лелите и чичковците, които са завършили някакви такива специалности, които всеки мога да завърши, ще ми определят правилата, а пък аз, нали, ще се съобразявам с техния филтър. Това е едно голямо посегателство върху демокрацията, такава каквато е познавана, западноевропейската, американската. Разбира се, тук трудно мога да направя някаква така обща прогноза и да кажа всъщност, от това, което вие казвате, би следвало, че независимо какъв е режим, дали демократичен или пък някакъв друг вид авторитарен режим, или тоталитарен, той също е подвластен на такъв вид влияние от корпорациите, нали, които могат да въздействат. Дори в тоталитарните системи още по-радикално. Още повече, Да, още по-радикално въздействат, но ако се върнем пак назад в годините на преди Първата световна война, има една любопитна подробност, че през 13-та година се засичат по едно и също време да живеят горе-долу на 1 километър един от друг. Адолф Хитлер, Йосиф Сталин, Владимир Ленин и Лев Троцки и Йосип Броз Тито, и този град е Виена. Те живеят в Виена. Живеят, да. Да, живеят през 13-та година в
в радиус 1 километър. За другите знам, но Сталин наистина ли е бил и тренер? Също 13-та година е живял там. И е възможно да, дори да са пили кафе, както се казва, всеки ден заедно някъде по виенските кафенета или по виенските кръчби и да са се договорили нещо, което в последствие ние да сега с вас да анализираме. Тези хора нищо не зависи, не е зависило тогава. Това са били ни стипендианти на зараждащата се, нали, дълбока световна държава и ние ги виждаме в тяхната биография, че живеят по хотели, закусват и обядват по ресторанти и няма с какво да се издържат, а тяхното семейство е там. Имат семейства, всъщност налагат на други неща. Извинявайте, времето лети. А какво ще кажете за България, за изборите? Някои ваши прогнози? Изборите, социолозите са ги горе-долу описали какви са. Интересното ще бъде около второто място. Кой ще бъде втори, кой ще бъде трети, четвърти. Ясно е сега, че ГЕРБ са с преднина, която трудно би могла да бъде компенсирана от някои от останалите кандидати, вече над 10%. В последните дни така пиар ходовете на Продължаваме промяна Демократична България издават някакво притеснение или нервност. По-скоро действат панически, за да компенсират очевидно нещо, което те виждат, защото преди ние да получим публично данните на социолозите, партиите ги получават. Това означава, че лобитата, които стоят за тези партии, всъщност те взимат това решение, защото политиците са актьори, не са ли те актьори на лобитата, които стоят за тях и ги издигат? Ами, това е двояка роля. Нали? Малко е трудно да се каже кой точно е актьор. Сменят се ролите, сменят се позициите. Малко като игра на покер или над хитрене. Като слушам сега записите, които изтичат. Всъщност. Аз ги слушам. Това, което... Аз не гледам толкова много детайлите в тях, колкото, нали, общото така... светоусещане на тези хора, които са записани на тия запис. Личи изключително много, че те себе си изключително много се надценяват, а останалите ги подценяват. А това като психолог идва... за човек, който се надценява много и подценява другите, това е една дроб. Тази дроб върху това, което мисли себе си, върху това, което мисли за другите, тя показва коефициент на фалшиво самочувствие или индекс именно, на фалшиво. И това произвежда всичките кризи, в които се натрисат тези актьори през последните няколко месеца. Затова са избрани, господин Стойчев, според мен такива, за да си свършат ролята. Вероятно е така. Защото... Много добре са избрани като профил тези актьори да свършат тази роля. Ако аз тръгна да избирам някой, който да ми върши работа, никога няма да избера разумен човек. Малко нескромно звучи, ако ние с вас застанем, нали, на тяхто място няма да направим тези неща и ще направим много по-добри неща за България. Минимум няма да вземем толкова кредити, няма да похарчим така парите. И много други неща ще направим и няма да променим така конституцията, без да сме конституционалисти. Да, но да се върнем пак към това, което казвате, дали има всъщност зад кулисие, кой на кого е актьор, кой на кого е марионетка. Всъщност тези хора се възприемат като деятели на нещата, като център на политиката. Да, това са определени. Включително ти можеш да накараш някой да помисли, че той решава и да му подаваш решенията, както се казва. Добрите актьори се вживяват в ролите си. И голяма част от хората се вживяват. Но всичко, уви, оказва се, че към момента е една такава игра, която проистече от, нали, щогоде патовата ситуация през последните 3 години. Нали, едно двублоково разделение, което не може да наделее. Нали, много малка е разликата между единия блок и другия. И сега се надлъгваме. Борисов ли ще излъже промяната, промяната ли него, Пеевски като включим в тая конфигурация, съвсем... нещата придобиват, нали, един вид такъв хаос, нали, всеки за всеки в някаква позиционна война, окопна и с по-малко се опитват да... Аз мисля, че промяната нещата, беше удобна за всички. Тя беше като безцветно лустро, лустрира всички партии и тя беше отговор на това, което се случи в Съединените щати, на това, което се случи в световната икономика. Моето мнение е, че ние негласно трябваше да погълнем такъв кредит, за да... който е същия или по-голям от обесценката на долара и еврото, за да остане нашия дълг толкова. Когато говорим за обесценка, всъщност валутния борд и нашето връзване към еврото до голяма степен предопределя еврото обесценяване, се, което е извън... Страхотна тема, трябва да и поканя за тази тема. Времето изтича. Последни думи да кажете на зрителите, ако имате едно-две изречения.
Ами да не губят надежда, защото в крайна сметка, колкото и циклично да се движи политиката, все пак общия тренд е нагоре, така че ние живеем по-добре, отколкото са живели преди 100 години нашите предци. И преди 50 години по-добре. Да. Аз съм на 60 години и така нататък. Благодаря ви, драги зрители, че гледахте предаването и останете със следващите части на Извън шаблона.